момент, тази нощ валежите навсякъде спряха, облачността се разкъса почти до ясно време. Обаче вятърът от запад-северозапад ще се усилва и с него ще нахлува по-студен въздух. Температурите, които ни очакват, ще са положителни и днес те ще са в интервала от 0 до 6 градуса. В София очакваме температурите да се задържат около 0, но студеният вятър ще създава усещането за много по-неприятно време. Налягането в днешния ден отново ще е по-високо от средното за месеца и няма да се променя съществено. Значителна облачност и в планините, където по високите части се очакват валежи от сняг. Вятърът там ще бъде умерен до силен от северозапад. Температурите отрицателни на височина от 1200 метра днес ще достигнат до минус 3 градуса. Над по-голямата част по времето ще се задържи предимно облачно, с валежи главно в централноевропейските страни. В западните части от континента очакваме разкъсване и намаление на облачността. Над Пиренеите и Апенините ще бъде предимно слънчево. В северозападните райони от Балканския полуостров повече облаци, докато в югоизточните райони с повече слънчеви часове. Утре в страната вятърът постепенно ще отихва, облачността ще се разкъс вече, ни очаква повече слънчеви часове и повишение на дневните температури. Толкова за сега от мен, останете с нас.